Здравейте и добре дошли в първото ми YouTube видео. Често казвам, това стана много спонтанно. Снимах видео, в което просто говоря за TikTok и накрая казах, че това е доста дълга тема и мисля да снимам видео за YouTube. Тъй като си обещах тази година да започна, нямам идея какво точно ще представлява този канал. Знам, че просто искам да говоря за нещата, които обичам да правя, да говоря за всичко, което ми е интересно. И в момента съм си махнала от етажерката ми с книги, всички книги, които не съм прочела, и те са доста и са много повече от книгите, които има там и които са прочетени, всъщност не знам. Сега ще ги преброя. Така, имам 29 непрочетени книги или книги, които някои даже са започвани и просто не са довършвани, и сега ще видя колко съм прочела, които са тук, защото аз имам много книги, които съм прочела и съм продала, включително и книги, които съм прочела от библиотеката, защото да четеш книги е скъпо хоби, наистина. Но сега ще преброя колко книги имам прочетени. Добре, имам 40 прочетени и тук около 29 непрочетени. И това, което си казах, и не знам дали ще спазя, защото тази година имам изключително много book recommendations, книжни предложения, които аз много искам да прочета. Но съм си казала, че ще прочета първо книгите, които имам вкъщи, не съм прочела, и следователно оттам нататък ще започна да си купувам. Стига наистина чак толкова да не ме блазни да си купя дадена книга. Така че сега ще ви разведа из всички книги, които имам и не съм прочела, и защо. Така, няма конкретен ред, в който ще започна, вече ги разбърках, но горе-долу ще започнем с книгите, може би за личностно развитие или просто тип нехудожествена литература. Като ще преминавам през някои книги по-бързо, защото наистина нямам какво толкова да кажа за тях. Започваме първо с Вълшебството. Тя е от, не знам дали се води поредица, но Тайната е другата книга, която също имам и не съм прочела, но честно да ви кажа, тази съм я започнала, както виждате, мъничко, но останах с много добро впечатление за нея и често казано бих я прочела, бих я започнала. Смятам, че има малко книги, които наистина могат да те научат на нещо след един конкретен етап, защото когато четеш много книги, наистина супер много се обогатяваш. И някои книги просто ти се струват, че повтарят едно и също нещо или са изкопирали нещо от друга книга. Така че тази смятам, че има едни такива базови знания, едни нови открития, които ти можеш да разбереш за себе си и като цяло за света. Продължавам с друга книжка, която чета от училище, която си взех в училище и започнах да чета усърдно, защото много се запалих по философията и психологията следователно и просто исках да науча малко повече за философите. Това е малка книга за философията, която честно казвам наистина е много интересна, но все още не съм я прочела, не знам дори до къде точно съм стигнала. Последният, ето тук, последният философ, то не е даже тук за философите вече, Томас Хобс, може би съм прочела последно и после съм стигнала съм до главата за либерализма. Бих я препрочела дори, защото са ми много интересни философските идеи като цяло и философите. След това имаме, както казах, запалих се на тема философия и психология в училище още, тази също е от тогава и често казвам, не съм прочела все още много, защото тези книжки, реално, защото тя е колко ръката ми, даже по-малка, не са книги, които да прочетеш на един дъх, не е история, просто някакви нови знания, някак си смисъл. Много от нещата, които са книги помня, а пък искам като чета нещо, особено тип психология, да ми остане в главата в крайна сметка. След това имам той е като наръчник, то си е наръчник за постигане на мечтания живот. Продължение, нещо такова, помощник на атомни навици. Аз обожавам книгата Атомни навици, изключително доволна съм от всичко, което пише вътре и всички изследователски проучвания, топ от всякъде книга. И това е като тип дневник, където си пишеш разни неща, нали? Упресняват ти това, което си прочел от предните книги, но честно казвам, нали, имаше тип място за писане. Така че това е нещо, което бих искала да захвана в най-скоро време. После имам една книга, която е също доста интересна. Всичко, което трябва да знае една жена. Като обща култура за жената. Всичко, което ние трябва да знаем. И просто взех я от сестрата на моят приятел, реално. И просто ми стана много интересно. Наистина има някакви, как да кажа... Има как да паркираш. Някои хора може би ще си помислят, че това е сексистко, но честно казвам, смисъл, смятам, че това са полезни знания. Най-отровните растения, най-отровните животни в света, измерване на
базалната температура, безплодие, най-използваните методи за изкуствено оплождане, в смисъл, what the fuck. Имаме скандинавско ходене. Добре, това звучи интересно, бих я започнала, честно казано. Просто знаете, че за книгите, хората, които четат, знаят, че трябва да имаш определен муд, определено настроение, в което трябва да си за определена книга. Така че продължавам нататък. Сега, мисли забогатявай. Аз, както виждате, се интересувам от всякакви жанрове и всякакви теми, така по-смислени, свързани с живота на човека. И мисли забогатявай беше от типа книги, които някакси това е класика, когато става въпрос за пари и всичко свързано с успеха и финансов успех. Нали, с такова впечатление съм останала лично аз и бих искала да я прочета, защото смятам, че мога да науча много от нея. Сега отворих рандъм страница и ще ви прочета. Всеки може да желае богатство и повечето хора го правят, но само малци не знаят, че конкретният план и изгарящото желание за богатство са единствените сигурни средства за придобиването му. Дори не съм я почвала, честно казано. Мисля, че не съм, да, но трябва. И дори не знам откъде я имам, защото аз някакъв път си взимам от библиотеки, забравям да ги върна. Да, този тип. Не правете като мен, връщайте си книгите в библиотеките. Продължавам нататък как да преодолеем безпокойството и да се радваме на живота. Честно казвам, тази книга я видях от Изи, че я чете и че остава много доволна. И както виждате, съм си лепила някои неща, които съответно са ми се сторили полезни, но просто не съм я довършила. И между другото, фан факт, много обичах да си правя книгоразделители, исках да си правя бизнес с книгоразделители, но просто в смисъл не мога да продавам точно това. Така че, нали, изобщо не е професионално направено, отзад да изглежда така, смисъл, правих си ги за себе си и пише Everything is possible for the one who believes. Ама много сладичък и, често казвам, много обичам. Някаква са супер рандъм неща си слагам и си разделям докъде съм стигнала. Тази книга "Бъди господар на живота си" я взех от университетската книжарница. Супер рандъм, защото имахме супер скучна лекция и просто исках да чета нещо в лекцията и я започнах до някъде, но честно казвам не съм я чела и бих я прочела, защото, не знам, такъв тип по-олд книги, олд знания, по-стари знания все едно, написани едно време, много ми харесват и смятам, че може да има някакси нещо по-интересно. Продължавам с 3 неща, които успешните хора правят. Започнала съм я отново, нямам никакъв спомен защо, как и кога съм спряла и защо съм спряла, но бих я прочела, просто нищо не мога да кажа за нея все още. Звучи ми интересна. Тази също ми звучеше доста интересна, отново съм я взела от сестрата на моя приятел, "Войната за вдигнатия капак на тоалетната чиния". Защо мъжете не чуват, а жените не могат да се ориентират по карта. Мисля, че просто става въпрос за комуникацията между мъжете и жените, изобщо как мисли женския и мъжкия мозък. Беше доста нашумяла едно време и бих я прочела, искам просто да видя какво е съдържанието и дали наистина има адекватна информация тук. Как да постигаме целите си. Честно казано, имам някакъв хубав спомен за тази книга, нищо, че съм спряла до някъде, подчертавала съм много малко с моливче, но изобщо не съм стигала дори близо до средата, но като цяло мисля, че беше интересна и бих я започнала. Честно казано, не знам, проблема ми е, че аз имам толкова много книги, които съм започнала и не съм довършила или просто не съм започвала, че просто не знам откъде да тръгна и може би просто знаеш ли какво, да. Ще си направя колело и каквото се падне, това ще чета. Примерно. Така, "Пете рани хора". Аз тази книга съм я чела по принцип от библиотеката и тъй като информацията тук ми е супер полезна да опозная себе си, тъй като беше в библиотеката и няма как да се връщам отново към тези знания, си я купих и започнах пак да я чета, но не я довърших. Както виждате, все още стигнах, мисля, че до последната рана, която е рана от несправедливост, която мисля, че аз имам поради някаква причина, не знам, ще прочета, но си имам цяла легенда как всъщност ще чета тази книга, ще събирам информация. Значи лилавото е информация, която пасва на мен. Червеното е просто мисля, че това е обща информация. После имам за познатите ми. Т.е. ако се препозная в някой, слагам розово листче. И характеристиките на раните, чисто и просто да знам, да се ориентирам по-лесно из листчетата. И дайте да видим, да ви издам малко за себе си.
тук да намеря някаква информация. Значи има и такива характеристики, чисто като телосложение. Тях няма да ви ги чета, защото те не са толкова интересни. Така, следователно, контролиращият трябва да поработи върху развиване на търпение и толерантност. Разбира се, ако това му пречи да работи или да прави нещата, както той си е решил. Това, между другото, е много вярно за мен. Аз имах огромен проблем с контрола и много исках да контролирам и другите, но в смисъл просто да им помагам по някакъв начин, да се вслушват в моите съвети. И много мразех, когато давам добър съвет и просто никой не го слуша, но в крайна сметка не зависи от мен, не е моя работа. И много трудно, аз колкото и да разбирах даден човек, имам чувство, че бях много, много лесно съдех и сега, честно казано, се опитвам винаги да проявявам разбиране към хората, каквото и да се случва, дори да са постъпили грешно. Няма абсолютно никакво значение. Нека да видим друго. Много ми е интересно. Контролиращият е силна личност. Той твърдо заявява това, в което вярва и очаква другите да го подкрепят. Бързо си създава мнение за друг човек или ситуация и е убеден, че е прав. Често казано, тази книга преди някакво време съм я чела и много не се припознавам в това, защото някак си на мен винаги ми е било трудно да си изразя мнението и да кажа примерно как се чувствам. Така че не знам дали не трябва да я препрочета отново, но хората се променят и това е хубавото на такъв тип книги, това да си следиш какво е резонирало с теб и да си проследиш какво всъщност мислиш сега и как се възприемаш сега. За тях е важно да демонстрират силата и най-вече смелостта си, твърде взискателни към себе си и те искат да покажат на другите на какво са способни. Това отчасти е вярно. Съгласна съм. Сам че се препознавам и в други рани. Само да погледна. Мисля, това е една рана. Има в началото. Бягащите жени сядат на стол с кръстосани под бедрата крака. Хора, аз в момента така стоя. Аз винаги стоя където и да съм, дори да е неуважително и неприемливо, на каквато и маса да съм, аз не мога да стоя нормално. В смисъл, моите крака не могат да висят и да седя така. Не може да видите в момента, но аз седя кръстосана или крака ми някакси ще стоя така, или примерно, че съм седнала на стола и двата ми крака ще са на другия стол, не мога да седя стъпала на земята, в смисъл да съм седнала и краката ми да са на земята, просто не знам, не ми идва отвътре. Друго, което прочетох преди малко беше, че една от раните просто се облягат много на нещо си. Аз съм постоянно облегната на нещо, на стена или каквото и да е. Така че да, много интересна книга. Смятам, че всеки трябва да я прочете, много хора ще се препознаят и ще се открият раните. Следователно, не трябва да се научим как да ги лекуваме. Лечението на 5 рани. Искам просто да видя в коя рана се препознавам най-много или просто в кои рани всъщност се препознавам, за да мога да се излекувам. Просто Луис Бурбо е страхотна авторка. Наистина много, много ми харесва. Имам чувство, че е някаква извънземна. Така че това са двете книги, които искам също много да прочета. Промени мисленето си, промени живота си. Често казано смятам, че усещам, че това ще е добра книга, но просто не ми е атрактивна. И заради това дори не съм я започвала. Отново дори не знам откъде е. Видях от библиотеката. Така, няма значение. Ще я прочета, обещавам, сигурна съм. И последната книга от нехудожествената литература е 40... Не мога да кажа името. 40... Сега косата ми тук в микрофона, не знам как се е чувало. 48-те закона на властта. Тази книга просто аз я знаех от много отдавна, но някакси все не стигах до там да си я купя. И един ден просто я видях и си казах, че аз искам да я купя тази книга. Просто го усетих, някакво вътрешно чувство беше. Така, звъннаха ми. Не мога да се наместя сега телефона. Whatever. Не знам какво казах последно за тази книга, но усетих, че просто трябва да си я купя. Взех си я и нямах обаче чувството и нуждата да започна да я чета и все още не съм го получила. Просто малко ме притеснява, защото целият формат е като учебник по история или по право. Не знам, супер скучно изглежда отвътре. Смисъл, what the fuck is this? Но знам, че информацията вътре е много полезна и интересна. Поне така очаквам да бъде. Ще видим. Сега, преминаваме към
художествената литература, имам малко фентази, имам и повече такива тип романи. Като започвам от Малък живот, която всъщност съм започнала, но не съм довършила. Имам даже неща, които съм отбелязвала по възможно най-грозния начин. Виждате, че не съм знаела как да го правя качествено, както с петте рани. И между другото отново имаме книгоразделител, който аз съм правила. И дори това си го направих сама. Аз не се много исках да продавам такива книгоразделители, но просто няма как това фарчащо да го продавам. The world belongs to those who read. Съгласна съм. Но да, много исках тази книга, много ми нашумя. Аз обичам тъжни книги, обичам тъжни филми, обичам просто да изпитвам емоции, докато чета или гледам нещо. Следователно знам, че тази книга е такава. Просто почнала съм я и може би съм спряла да я усещам. Някакси ми е може би доскучала по някое време, но бих се върнала, бих пробвала да я прочета. Проблема е, че аз съм почти до средата. Ако продължа от тук нататък, ще се объркам и няма да знам какво се случва и няма да преживея по начина, по който трябва. Следователно, трябва да я започна от начало. Мен това малко ме дразни. Все едно съм си загубила времето и сега трябва да започна отново, но няма значение. Същата историята и с Крадецът на книги. Също доста бих казала, не знам, класика книга, която трябва да се прочете. Отново я бях започнала. Не знам обаче къде всъщност оставих. Просто извадих книгоразделителя, който беше този стихотворение от училище, което съм си принтирала на Сафо. Стихотворението Любов. Просто да. И като цяло, общо взето съм си... Спрела съм до някъде и общо взето трябва да пробвам пак да я прочета. Тя беше подарък също, защото много я исках. Следващата книга е Без дъх или всъщност Първата любов ще остави без дъх, се казва цялата книга. Като отново съм започнала и до някъде... Аз съм почти... В смисъл, минала съм средата дори. И поради някаква причина просто съм спряла и може би това ще ми е лятното четиво, ще видим, не съм сигурна, но трябва се нещо да чета, така че общо взето ще видя какво ще правя, но нямам никакъв спомен от тази книга. Може да ми е била интересна, мислех даже да я продавам, обаче съм писала някакви неща вътре, просто не ми е удачно да я продам. Често казвам, бих я продала, но не мога и затова просто ще си я прочета. Следващата е Прокълнатата земя. Взех си я от кутиите на Чарли Уайлд, които изглеждат супер яки. Като са с цветни порезки. Супер кратичка. Смятам, че ако ме грабне, ще я прочета за ден-два. И честно казано, чувах доста добри мнения за нея, но просто защото не чета чак толкова нормален тип художествена литература. Нормален имам предвид, просто защото аз чета много фентази и много предпочитам и харесвам. Но общо взето бих я прочела. Изобщо не съм я отваряла, дори не знам за какво се разказва. Така, имаме Записки от подземието. Нали? Подземието, да, на Достоевски. Като това ми е подарък от приятелка, мисля, че за 18-я ми рожден ден. И просто не съм чела такъв тип литература, но интересно ми е. Това е причината, поради която и не съм я прочела, не съм я почнала. Тази ми е подарък от мама. Не знам тя откъде я е взела, но просто май защото историята включва момиче на име Никол. И затова ми я подари. Иначе се казва Повелителката на шампанското. Звучи ми интересно, честно казвам, звучи ми сладко, но ще видим всъщност какво точно представлява и дали ще ми хареса. После имаме Умни пари, книга, която това ми е първата книга, свързана с финанси и честно казано ми беше много интересна, научих наистина много неща, но отново това е книга, която не можеш да прочетеш един път и следователно да си кажеш, аз разбрах всичко, аз знам всичко от тази книга. Не, това е като учебник, който трябва да учиш и да четеш и да практикуваш. Така че общо взето, нали, почти съм към края, но определено някои неща трябва да се препрочетат. Стигнала съм до инвестиране в кредити през P2P платформи, каквото и да означава това. И бих искала наистина да си я препрочета. Ето тук е тази книга Тайната, която е супер интересно направена. В смисъл, страниците са такива гланцирани, в смисъл, не са някакви хартиени. Е много интересно. Има филм по нея, доколкото знам, и е такава облепена. Значи книгата изглежда така, като дневник е, много е яка. И бих я прочела, честно казвам, наистина ми е интересна. И
отиваме към фентези книгите, които все още не съм прочела, като започваме с най-тежката, буквално и преносно. Алхимизирани. Супер много мнения чух позитивни, колко е добра тази книга. Не съм чула негативно мнение за тази книга. Надявам се да не е прехвалена наистина. Книгата е 1210 страници. Това ще бъде най-дългата книга, която ще прочета, може би, или която някога съм чела по-скоро. И малко ме е страх, защото знам, че е тежка, знам, че е трудна в началото да се подхване, защото е бавна и объркана и честно казано трябва да си доста деволтнат на тази книга, според мен. И не мога да я чета навсякъде. Смисъл, аз това нещо да го мъкна и да го чета на плажа е истинско мъчение. Това тежи. И обаче е много яка. Аз дори не съм я оглеждала толкова. Значи това е книгата без това. Смятам, че е много красива и отвътре е такава. Много е яка. Иначе кориците й са, нали, такива, обаче отвътре не го бях видяла това нещо. Не знам, интересно ми е. И... тази книга, Верига от злато, на Касандра Клер. Да, дори не съм чела нито една книга на Касандра Клер, обаче имам чувство, че тази авторка ми е запаметена поради някаква причина в мозъка и знам тази книга, че е на Касандра Клер. Тя има огромна поредица. Може би защото съм голям фен на как се казва, Град от кости, City of Bones, който мисля, че е подобен на тази поредица или е вдъхновен, нямам никаква идея, както и да е. Това е книга, която аз взех, защото ми хареса заглавието и защото ми хареса корицата. Следователно, аз, когато си я взимам и почвам да разучавам малко повече за книгата, разбирам, че тя е част от поредица и то не е каква поредица, а поредица сигурно от над 20 книги. Аз няма да прочета 20 книги, за да стигна до тази, защото просто нямам интерес към поредицата, поне за сега. И затова, може би, ще я продам тази книга. Ако някой иска, пишете ми, ако не е продадена вече. Така, другата книга, за която много се вълнувам, всъщност да прочета и нямам търпение, е Алхимия на тайните. Това е книга на Стефани Гарбър. Обожавам Стефани Гарбър, обожавам всички нейни книги. И, честно казано, съм голяма фенка на начина и стила и написане. Така че, отново с цветни порезки, взех се тази година по време на лекциите. Заедно с атомни навици на ръчника. И честно казано, наистина нямам търпение. Може би тя ще, като приключа Буря от Оникс, бих я прочела. Бих започнала с нея. Така че, да. И другите 3 книги, защото са поредица, са Twisted Love, Twisted Hate ще казвам и Twisted Games. Сега, това са книги, които приятелка ми даде да прочета, защото просто така, каза, че ги има. Аз казах, че ми се чете. На Ана Хуанг. Знам, че са доста известни книги. Общо взето, това, което, честно казано, аз искам е да ги прочета. Те са на английски, може би това също малко ме спира да ги започна. И следователно просто да видя какъв е хайпа около всички тези книги. Но просто да, поради факта, че имам толкова много непрочетени, малко ми идва overwhelming да започна която и да е книга. Много ми се искаш да прочета 26 книги тази година, най-вероятно няма да стане. Просто първо аз не чета толкова бързо, второ някакъв път просто ме мързи да чета и искам това да се промени, искам просто отново да се влюбя в процеса на четене и не толкова да си седя на телефона, когато нямам какво да правя, да чета книги. Поне се радвам, че тук горе всичките ми книги са прочетени, без Буря от Оникс в момента я чета. Така че се радвам, че имам повече книги прочетени на етажерката, отколкото не прочетени. Мислех, че ще е наобратно. Но не. Така че това беше видеото за днес. Надявам се да ви е било интересно. Аз много се радвам, че го снимах. Надявам се да успя да го обработя, да го кача. И общо взето, да, това беше от мен. Много ви благодаря, че гледахте. Надявам се да ви е било интересно. Ако имате мнение за книгите, кажете ми, споделете ми. Не ми препоръчвайте нови книги, защото наистина ми е много трудно да не си купувам книги. И така, това беше. Чао и до нови срещи!